Ана, ще пуснем сега една контролна микробиология на урина, за да видим как са нещата. След тази настинка на гърлото, нещата се успокои. После ми минава и все още си имам запрепен, че се чувствам добре. Няма температура, кашлица? Кашлица от време. От време, да. Ако усетите замайване, слухове, тежест, глъхване на ушите, айран, чаша 2, легнало положение, главата по-ниско. За да може възстановяването на мозъка да се нормализира и да отзвучат тези усещания, които се дължат на нашата кръв. Протоколка 94. Фундус. Сърцето, виждате си. И малко и да дадем и цвят. Така. Ето тук на това място се виждат външните полови органи на възпрочност. Ето на това място тук. Тази сянка, ето тук е приключния мехур. Това е бедрото, тук е плацентата. Ето така се вижда коремчето. Да чуем сърцето. И след време, като гледа тези записи, ще казва: мама, ама аз ли бях това? И тата ме снима с камерата. Ето, какво хубаво, че поносно сне има само. Браво! Ето е главичката. Вижте как е хубаво, овална, симетрична. Татко, вие сте щастлив. Две красиви момичета ще имате. Ще се грижите, ще ви радват. Ще ви ядосват. Ето това си. Това не е ядосване, а това е стимул. Стимул. Ядосване звучи малко така. Но стимул си по-друго. Значи по тези измервания, Маргарита, малката госпожица тежи килограм 888 грама, 79,28.3, килограм 880, дължина около 40 см. Супер! Много добре! Това ще е нормално, не? Сега вече започва да трупат мускулна маса. Тялото, гръбчето, ребрата, тазовите кости, кръченцата, ето тук рича повече. Да, ето, те са сгънати пред тялото. Да, ето и тук са кръченцата. Виждате колената, те са вече сгънати, но понеже са сгънати така пред коремчето, ето тук повдигат, вижте и плацента. Да, тук много активно бъде. И ето тук се вижда сърцето, диафрагмата, тук са червата. И ето тук е поглед малко към личицето, ето лявото око, тук е мислето. Много хубаво, че помислее пътната връв, ето ги пръщчетата тук на ръката. Всъщност това са пръщчетата на крачето, да. И встрани и ръчичката се вижда, защото самото стъпало е така пред лицето почти.
А пък какви хубави, ето го пръстите на стъпалото, ще ги палец и босото стъпалце, да. И има очи на сърна. Дали мога да пия пробиотици? Да, да. Лактофлор Био Плюс е, според мен, един така добър, добре се понася, добър ефект има и неприемлива цена. 90 таблетки са... И за кисело мляко, по принцип се чудих дали има такова... Кисело мляко... Какво да ви кажа, тези фабрични неща... Има някакво количество млечно-кисели бактерии, но не толкова и не тези щамове, които ги има в тези капсули. Така че, ако искате като информация, аз ще ви запиша. Добре. Лактофлор Био Плюс. По една капсула улеснява, улеснява храносмиването и улеснява и отделянето на крайните продукти на обмяната.